Брита се оставя на малкия. Как щрека с лица. Брита, голяма си душа, бе. Ах, как се оставя? Малки ще се качи на главата. Я му се скарай. А? Облитай се, гуня, бе, гледай, гуши се. Дай някаква музика да му сложим от това пътче, но... Това клипче първо запознаваме. Защото това беше несериозно. Оле, как щрека! Предлю малък. Кълбо от сете. Кой се ръмжи, бе? Не знам! Драга! След по-спънеш има след обядния. Да. Брита... Бог е голям дивак. Брита се остава да я бие. Драга! Чакай да я бие. Ела така за снимка.